Един ден, върху зелен и свеж лист, се появила малка капка вода. Името на тази капка било Сиси. Като капка дъжд, паднала от небето, Сиси бавно се плъзгала по листа, наблюдавайки с възхищение околния свят. Всичко било ново и вълнуващо за нея. Сиси искала да открие света и мечтаяла да стигне до океана. Смело се придвижила към ръба на листа. Точно тогава по пътя си срещнала малък охлюв. Охлювът и кратко напомнил спокойно, че трябва да бъде търпелива и да се наслаждава на пътуването. Бавните движения и спокойният характер на охлюва дълбоко впечатлили Сиси. С тези думи на ум, Сиси продължила своето пътуване, плъзгайки се от листа надолу. След известно време видяла паек, който внимателно тъкачал своята фина мрежа. Докато паекът тъкачал мрежата си, той накарал Сиси да осъзнае, че животът, подобно на плетене на мрежа, изисква търпение и внимание. Паекът и кратко напомнил, че всяка нишка трябва да бъде изплетена внимателно и тази мисъл останала в съзнанието на Сиси. Лекият полъх на вятъра отнесъл Сиси до пеперуда. Изящните и цветни крила на пеперудата привлекли вниманието на Сиси. Докато пеперудата летяла свободно, тя научила Сиси да се наслаждава на всеки миг от живота и да живее всяко пътуване с радост. На този етап от своето пътуване, Сиси стигнала до брега на реката. Лекото течение на реката е отнесло към морето. Понякога ускорявайки се, понякога забавяйки се, Сиси плавала по течението на реката. Тъй като научила да живее всеки момент с търпение и внимание, тя се оставила спокойно на всяко течение. Минавали дни и накрая Сиси достигнала океана. Сега тя била част от огромния океан. Уроците, които научила от съществата по време на своето пътуване, я направили по-силна и мъдра. Търпението на охлюва, вниманието на паека и свободата на пеперудата научили Сиси, че животът е пътуване и всеки момент е ценен.